така, в българската икономическа теория и практика въпросите и проблемите, свързани с управлението на паричните потоци в застраховането, са все още сравнително слабо разработени. Още по-скъдни, почти липсващи са разработките, посветени на управлението на риска в тази област. Подобно състояние е обяснимо от факта, че паричните потоци, включително и в застраховането, са икономическа категория, която се обуславя и е особено чувствително и бързо реагира на всички, даже и на най-слабите сигнали, въздействащи върху бизнес пространството. Неминуемо обаче тази специфична проблематика ще привлича все повече вниманието на специалистите от застрахователната теория и практика, защото става въпрос за управление на риска в една сфера, която съвсем съзнателно и целенасочено, освен собствените, поема и рисковете на други физически, юридически и публични субекти. Един от основните критерии и показатели, в които сме се спряли, това е динамиката на самия паричен поток. И той е същественият признак. Този факт е обясним поне с два нейни най-общи аспекта. Първо, понятието паричен поток неминуемо поражда съзнателни асоциации за движение, т.е. за изменение на явлението във времето. И второ, паричните потоци са част от капитала на компанията, включително от общо застрахователната. Следователно, аксиоматично следва да се приеме, че те са в движение. Именно това движение възпроизвежда положителни или отрицателни ефекти върху техния размер, които се разглеждат като спекулативен риск на компаниите, т.е. те са изгодни, изгоди или пропуснати ползи и загуби. Именно това изключително важно обстоятелство налага рационалното управление на паричните потоци и особено риска в общо застрахователната компания. Динамиката на паричните потоци на застрахователната компания е обуславена от множество общи и специфични предпоставки, фактори и причини, които фактически формират до голяма степен рисковата ситуация в тази сфера. Те могат да бъдат обобщени в няколко направления. Първото направление е особеността на бизнес процеса и застрахователния продукт на общо застрахователната компания. Спецификата на застрахователния продукт, отсъствието на материално-веществена субстанция и преработваща фаза в застрахователното, ако мога да се изразя така, производство, се обуславя както с обстоятелства, които определят пряко разпределението, преразпределението и трансформирането на входящите парични средства или премения приход в рамките на общо застрахователната компания и извън нея. Освен това, застрахователният продукт не изчаква или не се складира преди продажба. Той или се продава, или не се приема от потребителите, без да натоварва застрахователя с транспортни, складови и други подобни разходи по пласмента. Това чувствително съкращава застрахователния оперативен и финансов цикъл и веригата на предлагане, което веднага или по-бързо гарантира налична парична маса. Но поражда също така и сериозни предизвикателства на застрахователя. Особеното на бизнес процеса и застрахователния продукт дават отражение върху начина на генериране на добавена стойност за застрахователя, който вследствие на тях е уникален. Второто, това е алиаторният характер на риска. Рискът следователно и по-голяма част от застрахователните технически величини са стохастични или вероятности условни. В резултат на това обстоятелството, обемът, масата и скоростта на паричните потоци бележат чувствителни колебания, които в определени периоди са съпроводени с големи отклонения и непостоянство от предварително очакваните и прогнозираните величини. Следователно, създава се потенциална и реална възможност за осъществяването на финансовите рискове и технически риск на застрахователя. Благоприятни периоди и застрахователни цикли, ситуацията съответно е противоположна. Стохастични или характер на риска поражда съответни усложнения и проблеми при управлението на паричните потоци и присъщите им рискове, което дава и цялостно отражение върху динамиката на застрахователните процеси. Третият метаморфозата на паричните потоци, тя се свързва главно с разпределението и преразпределението на входящите парични потоци по обем, направление и посоки и предназначение съгласно застрахователно-техническия план. Става въпрос за трансформирането на брутната застрахователна премия от една в друга форма, например в нето премия, разноски, отчисления за резерви и други фондове, данъци, печалба и прочие.
Все същите парични средства, постъпили в компанията при настъпване на риска, се транспорират в застрахователни обещения. Така изплащането на последните променя посоката и формира вече изходящи парични потоци. Определени ситуации за компанията не е изключено и създаването на нови нетипични, но наложително видови парични потоци, например в случай на външно или специално кредитиране. Четвърто, сезонност на динамиката. Тя се свързва предимно с сезонния или кампаниен характер на определени видове застраховки. В разгара на подобни събития динамиката се проявява както с оглед на обема на премийния приход и застрахователните обещетения, така също и с експедитивността, разпределението и преразпределението на паричните средства. Така, например, през зимата се наблюдава повишение на интензитивността на автомобилните катастрофи и плащанията, а през лятото подобно развитие се очертава при пожарите. Петото, това са механизмите на застраховането. В случая се имат предвид принципите, схемите и начините за разпределение и преразпределение на паричните средства по конкретни направления, цели и мероприятия. Тук трябва да се отнесе и влиянието на наличните начините, формите и методите на презастраховане, като важно средство и лоса за оптимално изразяване на риска на застрахователната компания, включително и при самите парични потоци. Чрез него се преразпределят входящи и изходящи парични потоци в пространствен и хронологичен аспект, което дава силно отражение върху динамиката на оперативните процеси на застрахователната компания. И шесто, равнището на маркетинговата политика и общия, включително и рисковия менеджмент на компанията. Динамиката на паричните потоци и развитието на риска е в пряка зависимост от бизнес логиката и менеджмента.